Живеете ли вече в финансово изобилие, здраве, свобода и просперитет? Ако не, чували ли сте за 5E системата, която използват всички проспериращи хора и бизнеси на Земята? Здравейте от мен, Иво Игнатов, в поредното бонус видео от програмата Всемогъщата ТЕС. За разлика от хората, които живеят в бедност, в болести и в нещастие, вие вече знаете най-важната, най-основната формула за създаване на просперитет в живота ви. Нека сега набързо си припомним трите нейни основни стъпки. Стъпка номер 1. Пречистване и освобождаване на нашия ум, съзнание и подсъзнание от отровните и ограбващи ни вярвания. Защо го правим? Защото ако не премахнем паразитните си убеждения, те завинаги ще ни пречат, завинаги ще ни спират и ще блокират успеха ни. Докато ги носите във вас, вие никога няма да може да постигнете изобилие от пари, от здраве, от любов, от просперитет в живота си. Затова ние безпощадно изкореняваме и освобождаваме тези отровни, тези негативни, тези блокиращи ни вярвания и убеждения от нас. Стъпка номер 2 беше ние абсолютно съзнателно и умишлено препрограмираме нашия ум, съзнание и подсъзнание към всичко, което искаме в живота си. Защо го правим? Първо, за да можем веднага да запълним освободеното място от тези негативни вярвания, които ние сме пречистили от нас. Второ, за да можем по възможно най-бързия, лесен и пряк начин да създадем живота на мечтите си. С програмата Всемогъщата ТЕС вие вече правите първите две стъпки наведнъж, което е супер. Остава само последната трета стъпка. Стъпка номер 3 е предприемане на действие и във външния физически свят. Но не какви да действия. Не. А редовни и лесни действия. Редовни и лесни крачки. Такива действия, които ще ви доведат до все по-големи и натрупващи се успехи в живота ви. Има и специална техника, специална система, която е предназначена за този вид действия. Тя се нарича Кайзен. В днешното видео ще си говорим именно за третата и последна стъпка на най-могъщата формула към пълноценен живот, към просперитет. Ето какво ще разберете от това видео. Първо, какво означава Кайзен? Второ, откъде произлиза тази техника? Трето, как се прави Кайзен? Четвърто, кои са 5 С правила на техниката? Пето, как да използваме правилно Кайзен, за да постигаме успех след успех в живота си? И шесто, разбира се, ще приключим с заключение. Готови ли сте? Хайде да започваме. Какво означава Кайзен? Кайзен означава промяна към най-доброто. Това е система към прогресивно, непрекъснато и лесно подобряване към нашето личностно развитие. Откъде произлиза техниката? Техниката произлиза от Япония. Кайзен е японска дума за непрекъснато самоусъвършенстване, за непрекъснат прогрес. Как се прави Кайзен? Кайзен е принцип на малките стъпки, на малките последователни и редовни действия. Това означава редовно да правим малки, лесни бебешки крачки, бебешки стъпки в посока на това, което желаем в живота си. Каквото и да е то, изобилие от пари, здраве, любов, приятелства, просперитет, свобода и всичко друго. Използването на този метод означава
че ние не спираме да се развиваме, да се изграждаме, да израстваме, да бъдем все по-добри. Кои са 5-те S правила на тази система? Хайде сега да видим кои са 5-те препоръки на техниката. Първо, сейри означава точност. Второ, сейтон означава ред. Трето, сейсо означава чистота, подреждане. Четвърто, сейкецу означава стандартизиране, автоматизиране. И пето, шицуке означава дисциплина, фокусиране. Тези 5 стандарта могат да бъдат приложени във всяка сфера. Личен живот, работа, бизнес, инвестиции и така нататък. Нека сега разгледаме всяка една препоръка по-отделно. Аз, Иво Игнатов, ще ви помогна да ги разберете и от гледна точка на работата, бизнеса и инвестициите, и от гледна точка на личния живот. Хайде да започваме! Сейри, точност в работата, бизнеса и инвестициите. Първо, изберете само най-важните неща. Тези, които ви помагат да печелите повече пари. Второ, използвайте правилото от закона на Парето. Правилото 80-20. Трето, премахнете дребните неща, които ограбват времето и енергията ви. Четвърто, не се занимавайте с нищо допълнително, което не ви носи достатъчно големи ползи за вас. И пето, правилно организирайте действията си и изхвърлете всички ненужни дейности. Ето няколко въпроса, на които да си отговорите. Кои дейности ви крадат много време, а ви носят много малки ползи? Може ли някой друг да ги свърши вместо вас? Работник, например. Просто делегирайте задължения. Аутсорсвайте. Хайде сега да видим серии точност в личния живот. Първо, разделете листовете във вашия дневник с вертикална черта през средата, така че да се получат две половини от ляво и от дясно. 2. В лявата колона запишете това, което ви притеснява. Какво искате? 3. А в дясната колона запишете какви действия ще предприемете. 4. Редовно преглеждайте дневника си, за да поддържате целите си живи. Минаваме към второто правило, към втората препоръка. Сейтон – ред в работата, бизнеса и инвестициите. 1. Формулирайте и установете реда в различните ви дейности. 2. Изградете ефективен и работещ ред и организация. 3. Водете си записки и усъвършенствайте своевременно процесите в организацията и реда на всички неща. Сейтон в личния живот. Просто си направете график по дни и часове за важните неща, като хранене, спорт, движение, социални дейности, почивка и релаксация. Минаваме към препоръка номер 3. Сейсо – чистота и подреждане. В работата, бизнеса и инвестициите 1. Винаги поддържайте работното си място добре подредено. 2. Почистете около себе си. 3. Организирайте вещите си така, че да сте максимално ефективни, максимално продуктивни. 4. Освободете се от излишните вещи. И 5. Освободете и пречистете ума си от нещата, които не са важни за вас. В личният живот 1. Уважавайте тялото си, като го поддържате чисто. 2. Бъдете спретнати, защото външният ви вид говори много за вас. 3. Почиствайте
редовно умът си от негативните, гнусни, долни, отровни мисли. И 4. Посявайте и препрограмирайте в ума си положителни мисли, вярвания и убеждения, такива, които ви подкрепят. Стигнахме и до препоръка номер 4. Сикецу – стандартизиране и автоматизиране. В работата, бизнеса и инвестициите 1. Изградете система, по която да правите нещата, защото това опростява дейностите и задълженията ви. 2. Систематизирайте. Изградете системи, които да работят за всеки вид дейност. 3. Автоматизирайте абсолютно всички възможни дейности. Нека да работят на автоматичен принцип. И 4. Гледайте да си спестявате време, пари и енергия. Сикецу в личния живот. Изградете си такъв навик в живота, който да ви помага да сте по-богати, по-здрави и с по-добри взаимоотношения първо със себе си, а после и с правилните хора. И стигаме до последно 5-то правило, 5-та препоръка. Шицуке – дисциплина, фокусиране. В работата, бизнеса и инвестициите. 1. Спазвайте новоизградените навици от предходните 4 правила, от предходните 4 препоръки. 2. Останете 100% фокусирани върху краткосрочните, средносрочните и дългосрочните си цели в живота. В личния живот. 1. Фокусирайте се върху това да поддържате, заздравявате новите си печеливши, подпомагащи ви навици, които вие изградихте чрез предходните 4 препоръки. 2. Не се изкушавайте и не се поддавайте на това да се връщате към старите си, дърпащи ви назад и надолу отровни навици. И 3. Постоянно затвърждавайте своето самоусъвършенстване, своето личностно развитие. Как да използваме правилно техниката, за да постигаме успех след успех в живота си? Когато чуят за първи път тези препоръки, повечето хора си мислят, че кайзен е нещо много трудно. Всъщност, техниката е уникално простичка и уникално лесна. Формулката е много проста и тя гласи следното нещо. Усъвършенствай се с по 1 малък процент всеки един ден. Просто трябва да предприемаме малки, лесни, но най-важното – редовни действия. Това е всичко. Така, че с натрупване, лесно и неусетно, ние се развиваме и постигаме всички наши крайни резултати. Или, както казва поговорката, капка по капка вир става. От моя успешен опит мога да ви дам следния съвет. Чуйте ме внимателно. Това нещо ще ви спести огромни усилия, много време, много пари и много нерви във вашия живот. Вместо да се опитвате да правите огромни и радикални промени за кратко време, просто предприемайте действия под формата на малки бебешки крачки, малки бебешки стъпки в посока на това, което искате всеки ден. Правете го редовно. В заключение, кайзен е третата и последна стъпка от най-великата, най-голямата, от основната формула към абсолютно щастливия и пълноценен живот. Тайната формула, която използват най-преуспелите хора и бизнеси на планетата Земя. Вие вече сте инвестирали, имате и правите сеансите от програмата Всемогъщата ТЕС. Ето защо
Първата и втората стъпка от формулата вече автоматично работят за вас. Ако правите сеансите си, тест практиките си редовно, както съм ви препоръчал, то вие вече правите кайзен във вътрешния си свят. Остава ви само стъпка номер 3 да правите малки, но редовни крачки, действия и във външният физически свят. Просто правете малки бебешки стъпчици и ефекта на натрупването и ефекта на инерцията ще работят абсолютно добре за вас. Вие вече знаете и имате всичко, което ви е необходимо, за да създадете живота на мечтите си. Поздравления! А сега аз, Иво Игнатов, ви пожелавам един прекрасен, усмихнат и изпълнен с подкрепящи ви действия ден. До следващото видео от програмата Всемогъщата Тес.